Здравейте, това е моя втори клип, в който ще ви покажа къща с тераска от Лего. Взимаме две такива стени. Ето така и така. Взимаме едно ето такова. Ето. Стените по-точно тук. Така. Така. Взимаме едно ето такова, което трябва да е ето. Пак моя грешка. Това е тук, така. Взимаме още две стенички, които ги слагаме ето тук, така. Взимаме още две стенички, които ги слагаме ето тук, така. Опс, така. Взимаме два прозореца, които ги слагаме ето тук, така. Хоп. Взимаме две стенички, които са ето така и така. Взимаме една вратичка, ето такава, хоп-хоп, се отваря и я слагаме ето тук. Така. Добре, окей. Взимаме едно ето такова, върху което ще сложим два прозореца, ето така. Първо ще направим така. Хоп, един прозорец, което това ще ви е тераската. Сега аз правя тераската. Това ще е ето тук. И както самото това, взимате го и го слагате ето така тук. Взимате едно човече, което е седнало на един подвижен стол. Ето. Така се прави стола. Трябва ви едно такова. Отдолу слагате едно такова. Една такава част. Така, взимате едно столче, което е ето такова. И го слагате. Опса. Така. Взимате човече, което съм му сложил чаша, се едно пие нещо и го слагате така. Както е това, взимате и го слагате отвътре. Опс, стойте. Хоп-хоп. Ето така, да кажем. Взимате самото това и го слагате ето така. Хоп-хоп. Взимате още едно такова и го слагате зад него. Хоп, стената падна. Хоп. Зад него, както казах. Така. Хоп. Взимате две такива. Едно такова, на което слагате от едната страна. Ето така. От другата страна. Хоп. Така. Ето така. По-точно ето така от едната страна две. Хоп, така. От другата страна, точно така си. Стойте. Така, от тук ето от тази страна е така две. Хоп, хоп, така. От тази страна две, така. И го слагате ето така тук. Взимате две ето такива, които ги слагате ето така тук. Взимате едни стълбички, така за да се качи, на които са така. Тук съм сложила едно синьо. Ви трябват 12 ето такива. Едното го слагате тук, другото така под него, по-точно ето тук така. Това така, това така, така, това ето така, хоп, така, така и ето това така. Взимате пак от другата страна, започвате така, така. Опс, паднаха две от тази страна, така, опс. Ето така. Така, слагате едното, другото, така, още едно, оп, още едно, хопа, така, хоп. И това тук съм го изгубил, но вие може да си го сложите. Така, взимате до стълбичките, по-точно, стойте.
Да, взимате стълбичките и ги слагате. Така. Взимате сега едно такова, което е като тръба, ето така. Слагате го и го слагате ето така тук. Взимате едно такова, върху което слагате едно цвете, така, и го слагате, да кажем, ето тук, така. Това е днешния клип, ето така изглежда къщата и чао!